Аз смятам, че хората, които им стиска да го пробват, трябва да го пробват. Защото нивото на отговорност, което може да поеме един човек, когато е предприемач, е в порядък по-различно от това, което може да, нали, той да приеме като служител. И наистина, отново, тайната се крие в егото. Всъщност, ние се стремим към свобода. Идеята е да имаш собствена фирма, защото вярваме, че тя дава свобода. Значи, разбира се, че тя не дава свобода, но тя дава свобода в друг план. Тоест, тя разширява естеството от проблеми, които човека може да решава. И в някакъв смисъл, наистина, аз мога да потвърдя, че тя пълни живота по друг начин. Тоест, вярно, проблемите са по-остри. Няма кой да ги заглажда, защото този лошия шеф, нали, всъщност, той обаче може да заглажда проблеми. И ако не е този шеф, ако много не ми харесва, ще си намеря друг шеф. Аз твърдо вярвам, че предприемачеството може да се учи. Но, както вие казахте, в началото някакъв импулс трябва да дойде от човека. Тоест, най-малкото той трябва да има желанието да тръгне в тази посока. Това, което е за мен един мит, е, че гениалната идея е гениален бизнес. Значи, това нещо ми се струва, че въобще не е така. Значи, гениалната идея, много хора смятат, че имат някакъв вид гениална идея. Обикновено това е просто липса на информираност. Повечето идеи, които съществуват, са не само известни, но и добре описани, също както и с критиката към тях, защото те не могат да бъдат направени. Всъщност, интересните са онези хора, които взимат някакви идеи и успяват да ги превърнат в нещо работещо, което далеч не е да имаш гениална идея. Ако погледнем един от вече така застаряващите примери е Microsoft. Безспорен лидер за последните 30 години в компютрите. Интересно е, че Бил Гейтс не се счита за гений, но без никакво съмнение е човек с уникална визия. Тоест при него по-скоро е било виждането, че той е виждал, че след 30 години на всяко едно бюро ще седят, той си е мислил поне по един компютър, виждаме в момента, че са и по повече. Това е било неговата визия. И всъщност той е работил 30 години, за да може тази визия да се случи. В момента примерите са по-различни. Благодарение на интернет виждаме бързия успех на Google. Значи, примерно, Microsoft буквално им е трябвало над 10-15 години, докато станат това, което са, още 15 да доминират. Google го направи за 5 години. Facebook го направи за 2. Да, но, ние ги гледаме тия компании. Възхищаваме им се, радваме им се. Но реалността каква е? Всъщност ние не работим в такава компания. Моята компания не е такава. Разбирате ли? Тоест, идеята е, че това са нашите идеали в някакъв смисъл, но 95% от компаниите не са такива. И там вече е необходимо да имаш микса от качества. Тоест, и то даже не са качества толкова, колкото наистина голямото желание и голямата посветеност и оттам нататък упоритостта да си набавиш липсващите компоненти. Това е пъзъл. В момента, в който започне да идва успеха, тогава хората започват да си го приписват. Собствениците на бизнеса, големите менеджери в бизнеса, те започват да вярват, че този успех е дошъл заради тях. Без да отричам ролята, естествено, на хора като нас, които са започнали или по-насле са развили бизнеса, това съвсем не е достатъчно, обаче, за да има един успех и това ми се струва, че е най-голямото предизвикателство да превъзмогнеш успеха. Orbitel е самия пример. Значи нямаше никакво основание Orbitel, примерно, в момента да не е един от основните доставчици на услуги за крайни клиенти. Но ние в интерес на истината в Orbitel имаше две групи собственици. В смисъл, че едната група, може би по-дълновидни от нас, искаха да влезем в този бизнес, но аз и Ники се опъвахме. Причината беше следната, че нашето вярване беше, че услугата трябва да е много качествена. Ние бяхме известни с това, че представяме много добро качество и наистина много се стараем всичко да е супер. Това, което стана обаче, е, че не можахме да оценим, в някакъв смисъл си бяхме повярвали, че това е нещото, което клиента иска, но съвсем не си давахме сметка, че крайният клиент е склонен да направи компромис с качеството, за да получи услугата по-евтино и по-бърза. Това, което правим е, че си поправяме грешката в Индия в момента. Те ще ми се да мога да кажа, че никога не съм се предавал, но това не е истина. Всъщност много сутрини се събуждам с мисълта стига толкова. При стартирането на бизнес, ако трябва наистина
човек нали, какво да си поиска от Господ да му даде, бих казал здрава психика. Тоест, човек трябва да има, според мен, много здрава житейска философия, ако не иска да превърти. Защото да се занимаваш с стартиращ бизнес, това означава да си играеш с несигурност. Това означава да рискуваш. Много често означава да рискуваш. То не е само въпрос на пари. Рискуваш семейството си, рискуваш приятелите си, рискуваш нещата, в които вярваш. Много, много неща са. И всъщност основният въпрос е, че често си задаваш въпроса, струва ли си? Заслужава ли си това, което го правя? Отговорът е, че ако си избрал добра кауза, т.е. ако това, което правиш, не се свежда просто до още един начин да изкараш пари,